Mila mamuti кажи защо има зло, защо хората се мразят и ги боли. Господ предвидял е всичко в Словото си. Любовта изчезва, сине, днес от всички души. Надявай се, сине, ти на Бога, вдигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Надявай се, сине, ти на Бога, вдигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Мила мамо, ти кажи ми защо има зло, защо хората се мразят и ги боли. Господ предвидял е всичко в Словото си. Любовта изчезва, сине, днес от всички души. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. Когато изход нямаш ти, на колене пред Бог падни. Ти сега се помоли, от Бога искай сила ти. Живота ти Господ ще спаси. Намерих те в най-трудния момент, показа ми любов. Ти, Боже мой, чадо, не бой се ти, вярвай в мене ти. Аз съм Исус, дойдох да те спася. Но ще не бой се ти, вярвай в мене ти. Аз съм Исус, дойдох да те спася. На колене сега пред теб, Исусе, благодаря ти от сърце. О Боже, на колене сега пред теб, Исусе, благодаря ти от сърце. О Боже,
далеч от теб, но сега се промених. Пътя към Исус открих, Ти живота ми, Господи, спаси. Намери ме в най-трудния момент, подаде ми ръка и Ти ме утеши. Ще пея за Христа, показа ми любовта. Боже, това си Ти, чувствам ръката Ти. Ще пея за Христа и Неговите чудеса. Избави ме от греха, това е Той. И ще извикам Твоето име, Йешуа. Ще пея за милостта Ти, Йешуа. Ти, който си на небесата, Йешуа. Да бъде вечно Твоята воля, Йешуа. Господи, моля Те, дай ми сърце на шма, сърце, което ще слуша, ще приема и ще изпълнява, Боже мой. Амин. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Ще стоя на канара, ще стоя на канара, ще чувам от теб, ще изпълнявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почивам в теб. Сърце на шма ще имам аз. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Ще стоя на канара, ще стоя на канара, ще чувам от теб, ще изпълнявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почивам в теб. Сърце на шма ще имам аз. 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 Ще стоя на канара, ще стоя на канара, ще чувам от теб, ще изпълнявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почивам в теб. Сърце на шма ще имам аз. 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 Сърце на
Шма означава да си верен на Бог и да нямаш други богове. Да го слушаш, да приемаш и да прилагаш волята на Бог в живота си. Имай сърце на Шма. И не... Щастлив съм сега, намерих пътя на живота. Бях на ръба, той подаде ми ръка. И ден подир ден вървя с Бог в една посока. Няма да спра, няма ще се утвърдя. Щастлив съм сега, намерих пътя на живота. Бях на ръба, той подаде ми ръка. И ден подир ден вървя с Бог в една посока. Няма да спра, няма ще се утвърдя. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и възхвалявам Исуса моя. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и възхвалявам Исусе моя. Захар Папа, кера към десната. Седя в тази война, с Христос ще победя. И слагам крайня всяка мака в името на Спасителя. Няма да спра, да се боря и печеля тази война, с Христос ще победя. Още един. Още един. Още един. Там са прилепите. Това е от дядо Иван. Да е жив и здрав. Тук бомбоните са от очерпите, бебезана и вътре. Да си живи и здрави, Господ да вам бъде. Сега. И една гривна на малкия. Чакай да видиш. Хайде една снимка. Чакай да си дадем и другия подарък. Дай първо стотинка да му дадем. После да дадем. Не да живене. Дай да дозечем. Вземи чантата от нея. Вземи чантата. Чантата от стителен ключ. Хайде. Да си видя пилета. Хайде. Давай си Дай да цънка. Всяко бързо. Лъжовски парички. Степила. Имел лъжки. Хорошо. Ами, аз няма да го държа. Мене ме страх да го държа.
Айде, Бошки, айде, Бошки. Айде, добре, добре. Как става стара красна сака? Ту сме как я дошла. Събери се, събери. Айде. Тяхме не искам да го държа. Да правим шаг. Пилата. Айде, пастеки, държи. Тук на чичо мученци. Айде, айде, бум. Стара. Дете, бебе. Айде, колко нахи? Айде, давай, давай. Ама дай по-малко. Само двамата. Айде, като сповем. А това иначе чуми. Ахам лео. Да. Старим лайкта биоли. Аз кера само се ищи. Може ли разлика с бебе? Марни? Чудно? Да, снимка. Айде, биле. Айде, Георги, минавай, давай, Георги. Елана, давай.
Айде, дръж го бе, дръж го бе. Тръгна съм ли? Айде. Али, ама да наскълбеш. Айде, най-после. Дайте, че махам. Айде, един много. Мукто кейко луди, мукто кейко. Айде, само бабата. А че съм аз. Айде, къде? Аре, вземи бебинско, аре. Как се правят? Искаш да си Малко птенци. Да се радваме. Аре, чакай служата за кара. Дръж го, бе. Дръж го, бе. Знаеш ли така да служата? Сега като ми да стати Айде, готови ли сме? Там Надя ми пасва. Ей, бързач. Да, само малко. Търпели. Айде. Ето при болницата само една Чувствам я сърцето ми Исус. Душата ми Исус. Чувам Твоя глас, татко мой, Ти нещо ми шутиш. Чувам Твоя глас, татко мой,
Специално от друженик от Сашо Жокера за нашия брат, за Петър Рангел, за неговото семейство. Още 50 точки и още 50 точки. Поздравът се обръща с главата надолу. Поздрави от Пепи Рангелов и неговото семейство. Специално за Сашо, за неговото семейство и за Мариета, много специално за принцесата. Добре, от сестра ми Ани. Поздрави за Сашо, Жокера, за Юрито, за цялата фамилия. Нека само да го слеге специално. Айде, От кожиката и подинка 20 лева. Сега, от бабата 30. Количката. Кочето, къде е кочето? Кочето в колата. Корито, кофичката и портаминът ми дай в чантата, дай. И 100 лева на моето Бевчи, принц Давид, Дамян пишката, бабе. Кой ще шимнава?
Аз съм приятел на Златко. Давам 20 лева. Слагай ги там, вземай ги, слагай там. Добре, че детето не мяза на баща си. Вече много бързо. Джой, здраво де. Може ли да го дадеш? Ама ти ще ми го дадеш. И аз искам с напредна. Няма да ми е. Но аз искам да го дадеш. Не мога да го държи. Оле, много малко. Айде спрем с тебе двете една. Аз чух, че ти стали тогава. Ай, чак му холя, аз чуха ли? Дълзата да що? Ай. Да дълзи не държава. Дай ти. Айде за това не се гледаш, а да не го Ай, чао. Айде, чао. Боми, ще се видим чая, колко да се Я съм върви който си с него да иска. Принце! Лаки! Да е живи здрав! Да нарадва! Все така, щастливо, усмихнат! Бъдете живи здрави и благословени! От крушниката мина и Николай 20 лева. От комшията нас и Таня 20 лева. Чакай да се Ай, гахте, донак после. Ай, мило! Айде, Марчалска. Да ни е жив и здрав, Бог да го благослови. Значи ще учениците. Тебе ти беше също така малко като него. Като него. Ето Стефи подарък от кака Стефи. Ало. Ей, младичка му. После кажи чалски да мала. Ако ми чалска с киноски памперси. Как той си брати? Ай, Те ви го казали кримната, къде? Покажете кримната. а, не, няма как. Айде, пилмо. Ето една грина за нашето момче. Мой таз с хари. Ой, тук е мускулачно. Вече не е след да спорам. Тази снимки е бъде ги да да не срещу маните, да не паном ще. Мой 20
си здрав. Това ще да оправя скоро само, че внимание гледа. Ама това да, Аки ще да оправя. Ама кака е калонска парабона. Аки, Андaro ci чуздам да е Лиля подарък за моето момче, да е жив и здрав. Също и мама да е таки. Аз това е стотално ги. Ой, хвалу складчу. Значи, ой, чо. Ай, мам, как е това? Да ни живи и здрав, Господ да го благослови. Айдем да ви дам дърга. Ако кажем паната, това е по-павно, кажем, защото си двойка. Аква! Ей, това е да не е жив и здрав. А ваше душчето ровно направо, ще раз ми раз. Стефи, ела да се снимат. Ние чутим после, чуне? Ела прибирам. Може ли една снимка сама, ако може? Учи да ви кажеш, че да се скараме една снимка с него. От Лелята и Чичото кошарката и 300 лева. Където ти ги слова? Дай да бутулка ми. Ох! Ще ме снимаш ли? Давайте малко по-насам. Ох, дай да обичата. Всеки малко леки с вратата отворена, защото стана... От Лелята и Чичото, да ни е жив и здрав. Бог да го благослови, да ни го пази. И гамичка. От баба Катя и дядо Асен. Vaya Marse Bezi Princi, Vaya Maro Krali. Okay, now. Organizez kanal, karıt, kamera, Скурчо. Шапка дай това. А что еще что? Чао, видиш, мой
Слушай, Може ли нас къде се преснем сам? Това 20 лева. Това 20 лева. Майка и 20 лева. Не се чува, затворете вратата. Ту на 20 лева. От майка и мана 20 лева. Барбаре. Este. Ele cacau? Que não me parece. Eita, Казвай. От Асен Tô levando. как е ръсна музика? Ела пред мама. Пражаното права баса. И триколката. Ето, триколката. Отявното и бабата. Zuzi, къде ми е чантата? Това откъде отдали? Баба трябва да какво ти става. Да, на моите дете. На моите дете. Zuzi, дай ми чантата да изпарам пари. И давам 100 лева. Чакай, стотинки ти скапай тук къде. Да му сложа стотинки в Гълски, когато да го
Şununki de. Bak kapalı var. Alex, sâmkaj papsole babası. Gabi, stolčku, също чукали. Да, штреките и столчето. Това е от дядо. От баща ми. Това също е от дядото, златната гривна. Има парички. И 100 лева. Златната гривна. Баба ми била 10 лева. Satu mais abraço. Não é abraço. Aí eu aposto que já bravo Santarino. Na zdravie. Kieram přesně, na zdravie. Kako snímají, on je zbyle pojče, je tam, kde to pojče. Gospod ti raz na kabraj. Je to pojč. Kamera to Bütün Bulgaristan'a gelsin ve de bütün Avrupa'ya gelsin.
Гали, не се отличе! Аз се там отваря. Нака се раме. Кава си мандar всички, кава си андат я ганджон. Айде да ви е живо и здраво, Бог да ви види, живи и здрави сте. Баба канадски е сгарава, бабо. Послушайте, пасти маски давай. Пилината, панкейк пилината. Святи душе, като гълъб небесен в тишината ми. Слез като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа. Святи душе, като гълъб небесен в тишината ми. Слез като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа. Святи дух, тебе търся, разтапям се, присъствието твое сам. Не искам аз никога да се отделиш от мен. Святи дух, тебе търся аз. Говориш ми с нежен глас, докосваш ме, разтапям се,